Благодаря ви, че сте тук тази вечер. Отново имаме възможност да споделим от Божието Слово. И аз вечер искам да ви говоря нещо, което е съвсем ново. Нещо, което може би аз дори не съм осъзнал в пълнотата му. Искам да ви говоря за обещанието. Обещанието. Ще четем от Второ Летописи, първата глава. Това е в Стария Завет, Второ Летописи, първата глава. От първия стих, само няколко стиха, които ще споделя с вас тая вечер. Всъщност по-интересен за нас е стих 9, но ние ще стигнем до там само след малко. Искам да ви говоря за обещанието. Три неща в самото начало. Първо, прошката започва от покаяние. Ако няма покаяние, не може да има прошка. Второто нещо, покаянието идва с обещанието. Значи ние се покаиваме, защото има обещание, че за онези, които се покаят, ще бъдат простени. Ако нямаше обещание, няма смисъл от покаянието. И третото нещо, обещанието гарантира бъдещето. Значи, ако няма обещание, ние нямаме бъдеще. Тоест, когато говорим за прошка и за бъдеще, връзката между тях е обещанието. И то обещанието, което Бог дава. Ще видите за какво говоря. Аз няма да отнемам много време тая вечер, надявам се. Обикновено, когато нещата не са до изкусорено до край, се отнема изключително много време. Надявам се това да не е тази вечер. Но нека да ви прочита от Словото и да ви споделя нещо, което Бог ми говори вече втори месец и нещо, което за мен е много силно. Второ Летописие, ето текста и ще говоря нататък. Соломон. Давидовия син се закрепи на царството си, Господ неговия Бог без него и твърде много го възвеличи. Харесва ми фразата закрепи се и после твърде много се възвеличи. Бог го твърде много го възвеличи. Защото укрепяването ни в Бога гарантира възвеличаването. Няма. Човек не може да се въздигне от само себе си. Царете не се въздигат от само себе си. Бог ги утвърждава тогава, когато те се укрепят в него. Тогава втория стих Соломон говори на целия Израел. Тук ми харесва фразата целия Израел. Не знам как ги е събрал, не знам как ги е извикал, но Соломон казва целия Израел. И аз вярвам, че целия Израел е бил там. Деца, жени, мъже. И тук ги изброява на хилядниците, на стотниците, на съдиите, на всички първенци от целия Израел, началниците на бащините домове. И така Соломон и цялото общество с него отидоха на високото място, което е в Гаваон. Високото място в Гаваон. Защото там беше Божият шатър за срещане, който Господния слуга Мойсей беше направил в пустинята. Забележете сега, тук е нещо много важно. И още не съм почнал да проповядвам, но това са неща, които са много важни. Те отиват на високото място. И забележете, че високите места тук не става просто за ашерите, както ще четем след Соломон. Там е скинията, с която са пътували през пустинята 40 години техните бащи, които са измрели в пустинята. Но скинията, свидетелството, обещанието за обещаната земя е все още там. Соломон води хората, целия Израел, казва Словото, целия Израел. Има и определена структура, нали, има хилядници, стотници, съдии, значи всеки от тях води онези, които са му поверени. Цялата тая структура, цялото общество отива на високото място. И то не е за да жертват на идоли, не е за да правят някакви неща, не отиват на карандила, да речем, отиват в шатъра за срещане, да се срещат с Бога. Забележете сега какво става. А Давид беше пренесъл Божия ковчег от Киритие Рам на мястото, където му бе приготвил, защото Давид бе поставил за него шатър в Иерусалим. При това медният алтар, който Везелиил, син на Урия, Ориевият син, беше направил, бе там пред Господната скиния. И Соломон и обществото се обърнаха ревностно към тях. Забележете двете думи, обърнаха ревностно. Не е достатъчно да се обърнеш към Бога, нужно е да бъдем щенци, обърнати с ревност. Много хора днес се чудят и питат, защо не мога да приема Святия Дух? Защото смятаме, че кръщението Святия Дух е нещо изключително лесно. И не се обръщаме към Бога с ревност, с плач, с покаяние. Четем нататъка. Там отиде Соломон. При медния алтар пред Господа. Който алтар бе предчатана за срещането, принесе на него 1000 всеизгаряния. В същата нощ. Седмия стих. Значи те са качени на планината. Там са алтара. Там е обещанието, скинията. Там е Божието присъствие. И в същата нощ Бог се яви на Соломон и му рече, искай какво да ти дам. Текстът е познат, чували сте този текст, нали? Искай какво да ти дам.
искай какво да ти дам. А Соломон каза на Бога в 8 стих: ти си показал голяма милост към баща ми Давид, като си ме поставил цар вместо него. Сега, Господи Боже, нека се утвърди обещанието, което ти даде на баща ми Давид, защото ти ме направи цар над люди, многочислени като праха на земята, и 10 стих. Дай ми прочие мъдрост и разум, за да се обхождаме пред тия люди, защото кой може да съди тоя твой голям народ? Амин. Искам да ви попитам нещо тая вечер. Какво поиска Соломон от Бога? Покажете 10 стих. И Соломон: дай ми сега мъдрост и разум, за да излизам и да влизам. Първо, не е само мъдрост, а е мъдрост и разум. И не е само мъдрост, както ние си я представяме, а специална мъдрост, която да може да излиза и да влиза. Дойдох да ви кажа тази вечер, че Соломон първо не поиска мъдрост от Бога. Дайте 9 стих. Тя, това е молитвата на Соломон, нали така? Вижте какво пише. Това е от Словото. Не съм го измислил аз. И сега, Господи Боже, я с мен четете. Четете втория ред. Виждате ли го? Четете. Нека твоето какво? Така. Сега. Тук да виждате нещо за мъдрост. Мъдростта и познанието идват в 10 стих. Значи първото нещо, което Соломон поиска, не е мъдростта. Първото нещо, което Соломон поиска, не е разум. Соломон искаше да се утвърди обещанието. Първото нещо, което Соломон поиска, четете го, това е Библията. Най-важното нещо е обещанието. Сега забележете, че фразата тук е да се утвърди твоето обещание, кореспондира с първия стих, където се казва: Соломон Давидовия син се закрепи в царството. Как се укрепява едно царство? С утвърждаването на твоето, Божието обещание. Мъдростта е само последствие. Познанието е само последствие. Това, което Соломон поиска преди мъдростта, беше обещанието. Някой ще каже: толкова ли е важно? Да, толкова е важно, защото мъдрост за царството не би била нужна, ако Бог не бе изпълнил обещанието да ги въведе в обещаната земя. Какво би струвало мъдростта или познанието, или каквото и да е друго нещо, което Соломон би поискал, ако въобще нямаше обещана земя? Израел е народът на обещанието. Люди на обещанието. Те живеят, уповават на Бога, продължават в историята, защото Бог се е обещал на тях. Не толкова мъдрост, не толкова разбиране. Обещанието е, което Соломон поиска. Видяхте ли го всички? Има ли нужда още да говоря тук, в този текст? Ясно ли е и абсолютно ли е ясно? Знам, че сте чували много проповеди. Аз също съм чувал много проповеди. Да не говорим, че сигурно съм проповядвал безброй пъти как Соломон не поиска богатство и слава, поиска мъдрост. Голяма проповед. Хората се радват, възхищават се, пляскат, благословени са. Само че имаме един малък проблем. Това не е, което Словото казва. Първото нещо, което Библията казва, че Соломон поиска, беше да се утвърди твоето обещание към баща ми Давид. Божието обещание. За това искам да ви говоря тая вечер. Няколко примера, които ще ви дам. Библията започва с обещание. Спомните се Бития 3 глава. Адам и Ева са изгонени от Едемската градина. Грехът е непосилен за тях да го преодолеят. Всичко, което се случва в живота им, е нещо ново. Уж всичко трябваше да е добре. Уж всичко трябваше да върви добре. А в един момент те са изгонени. Не само това, но едно същество, което може би не са виждали до момента, с огнени мечове, пазят и те не могат да се върнат в градината на обещанието. Там, където Бог им е говорил, там, където Бог се срещал. В хладината, в хладния ветрец на нощта. И когато Бог започва да говори за съда, който произнася на тях, първо над Адам, над мъжът, и после над жената, най-интересното е, че въпреки, че има съд, там има и обещание. Първото обещание за Спасител в цялата Библия, където се казва, че от семето на жената ще произлезе, който ще смачка, нали така беше, смачка главата на змията. Ни говорихме на тази тема от 2 Тимотей, където се казва, че Исус Христос дойде, за да унищожи, или гръцката дума е, за да анулира делата на дявола. Да анулира делата на дявола. Обещанието за Спасител, още от книгата Битие,
е Спасител, който идва за да анулира делата на дявола в твоя живот. И това е голяма проповед, но не е за тази вечер. Защото по-важното е, че преди да има анулиране, преди да има Спасител, който да анулира, преди всичко това да се случи, има обещание от зората на човешката история. От Адам и Ева, от първоначалния грях, от първия съд, който Бог произнася върху човечеството. Има обещание за Спасител. Ти и аз сме тук тази вечер заради това обещание. Защото когато Бог се обещае, когато Той обещае, Той го прави. Давам ви още пример. Готови ли сте за още примери? Знам, че още сте в летописите там в 9 стих. Ще си го прочетете, като идете вкъщи, ще го видите в контекста и ще видите за какво е говорил. Нека минем нататък. Книгата Исус Навиев. Няколко обещания. Ще ви говоря само за първите няколко глави, защото там Израел влиза къде? В обещаната земя. Обетованата земя. Обетованата земя. Не знам защо, но винаги като чуя фразата обетованата земя, винаги си мисля за бетон. Като че ли Божието обещание е бетонирано. Нали, не че земята е бетонирана, Божието обещание е бетонирано. Но първата глава, Исус Навиев, първата глава, 5 стих, казва така. Никой не ще може да устои против те през всички дни на живота ти, както бях с Мусея, така ще бъда с тебе, няма да отстъпя от теб, нито ще те оставя. Мъдрост ли е това? Не. Сила ли е това? Не. Разум ли е това? Не. Пари ли е това? Влияние ли е? Не. Обещание. Бог идва в първата глава на Исус Навиев. Представете ли се какво? Значи, те са прекусили 40 години в пустинята. Лидерът им е мъртъв. Мойсей е преминал, остава едно младо момче, което ще ги води и той дори не знае какво да прави, защото пред Ерихон стои, ще видим след това в петата глава. И пред Йордан стои, не знам какво да прави. Но Бог му се явява и казва, аз ще бъда с тебе, няма да те оставя, няма да те забравя. И после враговете на Израел, когато ги превзема, ще кажат, че те треперят, защото са чули, че техният Бог е с тях. Обещанието, ще бъда с тебе. Аз чувствам Святия Дух на това място. Може би съм единствения. Няма да те оставя, няма да те забравя. Така ще бъда с тебе. Няма да отстъпя от тебе, нито ще те оставя. Аз се радвам тая вечер, че когато ние настъпваме с Божията армия, Бог не отстъпва от нас. Някой да каже, ами 50-та църква ли е това тая вечер? Втората глава. Двама съгледвачи са пратени в Ерихон. Чели сте историята, нали? Защо двама? Исус Навиев е научил урока от Мойсей. Няма да пращат 12, защото 10 и без това ще се върнат с негативен доклад, затова той праща двама. Да е сигурен, че се върнат с позитивен доклад. Обаче какво става? Ерихонците ги откриват. Искат да ги убият. Една блудница ги скрива. Името е Рахав или Раав, както искате, така я наричете. И тя ги кара, след като ги е скрила, ще ги опусне по стената, за да излязат от Ерихон. Значи Ерихон е укрепен с стени. Нали, в 6-та глава четем, че Ерихон бе затворен пред Израел, никой не влизаше в него, никой не излизаше от него. Защо? Защото има стени, непосилно е, после четем, че стените падат. Така че тя ги пуска по стената и казва, сега ще ми се обещаете, ще ми направите обещание. Говорим за обещанието. Така. И казва, те казват, като тръгват на тръгване, че знака на нашето обещание ще бъде това въже от червени върви, от червена прежда, скарлят между другото, което значи такъв бургунден кръвен цвят, не просто ярко червено, а тъмно червено, това е думата. Това ще бъде белега, значи, а когато войските на Израел дойдат, забележете вярата на тия двама, нали казахме, Исус Навиев се научи от грешката на Мусей, прати от двама, които вярват. Вярата им толкова силна, че те ни казват, ако ние превземем града, казва, когато дойдем и превземем града, ще познаем твоята къща заради преждата, заради червената прежда. Обещание, обещават се. Какво става след това? Знаем, че Ерихон пада, ние ще говорим след малко, само след секунда. Рахав се спасява целия дом и после, знаете много добре, в Матея първата глава, четем, че тя е прапрабрабата на Давид. Чели сте го, знаете го, 5 жени са споменати в родословието на Исус Христос от Матей и 5 свързани с някакъв грях или с нещо, което не е точно както трябва. И ето, че Рахав е там, в 5 стих, прапрабаба на Давид, което означава, че обещанието може да те вземе от чуждата страна, където си в блудство и да те доведе до семейството, родословието на Исус Христос. Обещанието. Третата глава. Бог говори на Израел и казва, осветете се. Исус Навиев, още сме там. Утре ще има чудни дела. Между другото, думата чудни не означава, нали, о, колко са чудни, колко са благодатни, а дела, които са чудеса. Дела, които са чудеса, които никой не може да отрече, защото те са чудни. Чудни дела, чудеса, знаци.
Какво ще стане следващия ден? Свещениците ще вземат ковчега на завета. Ще влязат в река Йордан. И словото казва, че по времето на жетвата река Йордан винаги преиждала. Така се казва в третата глава на Исус Навия. Значи реката е дълбока. Може би дори да е била по-дълбока в момента от Червеното море. Кой знае? Но словото казва, че в момента, в който те стъпиха, като им се намокриха нозете, веднага водата се събра отгоре, а долната вода изтече. Тоест, имаме второ чудо на разделение на водите, този път от другата страна на пустинята, което означава, че ако Бог е обещал да те въведе в обещаната земя, той ще раздели Червеното море и ако го е направил от тая страна на пустинята, все още може да го направи отново при реката Йордан. Една стара песен, която вече не се пее при реката Йордан, ще си сам, колко човека знаят. Дойдох да ви кажа тази вечер, при реката Йордан, ти не си сам. Той не те е оставил и не те е забравил и е готов да раздели водите на предошлата река пред теб, за да минеш по сухо и да влезеш къде? В обещанието. Има ли хора тук на това места вече? Може би аз съм единствен, който се вълнувам тук от това слово. Голямо слово. Четвъртата глава. Четвъртата глава. Израел строи монумент на обещанието. Монумент на обещанието. 12 камъка са взети и са поставени. И изрично словото казва, когато децата ти те питат, чели ли сте го? Значи, обещанието не е само, че ще влязат в обещаната земя, не е само, че ще превземат градовете, не е само, че ще се установят там и ще приемат обещаната земя, но че поколение ще живеете. За това словото казва, когато децата ти те питат. Когато децата ти те питат. Монумент на обещанието, което означава, че Бог иска да говори на поколението, което влиза в обещаната земя. И да каже на едно следващо поколение, че това, което е направил за бащите им в пустинята, това, което е направил за бащите им при реката Йордан, това, което е направил за бащите им в обещаната земя, може да го направи и за тях. И това е монумент на неговото обещание. Люди на обещанието, хора на обещанието. Не толкова пари, не толкова материални благословения, не толкова мъдрост и знание, за които толкова много проповядваме по времето на Соломон за неговата среща с Бога, а обещание, защото мъдростта преминава, умовете ни отслабват, но Божието обещание никога не се променя. Иначе Бог би трябвало да се промени, а той не се променя. Някой да каже амин. Монумент на обещанието и верността на Бога. Петата глава. Исус Навиев е при Терихон. Вече са в обещаната земя. 30 стих, направо обичам този стих, защото казва, че вижда човек с изваден меч. Значи, и го пита, ти от нашите ли си или не? И забележете, Бог има начин да говори по начини, които ние ни очакваме. Значи, ние се опитваме да сложим Бог в една кутия, като машина за кафе. Даваме 50 стотинки, хоп, капучино. Даваме 75 стотинки, хоп, капучино с мляко. Даваме 1 лев, 3 в 1 с мляко. Искаме Бог да бъде по този начин. Затова казваме, Господи, сега, ти капучино ли си или 3 в 1 с мляко? Нали, ти от нашите ли си или не си? И отговора на еврейски в гръцката септуагинта и във всички български преводи е нито. Нито. Какво означава тази дума? Сигурен съм, че Исус Навиев стои там, вижда човека и се звава и казва, нито. Какво означава нито? С нас ли? Защото ако не е с нас, той човек е страшен. Казва нито. Но сега за водач на Господната армия дойдох аз. Обещанието, че няма да ни остави и че няма да ни забрави. Нека да видим как действа обещанието в живота на Исус Навиев и ще говорим, ще премине нататък, защото времето напредна. Шестата глава. А Ерихон бе затворен пред Израел. Така казва словото. И никой не влизаше в него, и никой не излизаше от него. Но там има една малка думичка. Тя е, думичката е но, но в нашия превод е а. Я да го видим, шеста глава. Исус Навиев, ако може. Или а, или но. Се казва. А Господ рече на Исус. Става въпрос за Исус Навиев. Аз предадох града в ръката ти. И силните, и храбрите мъже. Обещанието. Аз предадох града в ръката ти. И силните, и храбрите мъже. Бог да ги благослови тия нови преводи. Мога да наобърка тотално. И силните, и храбрите мъже. Така пише в 24-та година. Така съм го научил. Тук има лека разлика. Обещанието, което е дарено на Исус Навиев, че за водата на Господното воинство сам Господ идва. Тук е изпълнено. Божието обещание предава града в ръката ти. И не само града.
Защото все пак, когато превземеш града, там има силни и храбри мъже, те трябва по някакъв начин да бъдат завладяни също. И силните, и храбрите мъже. Коя е тази армия, която може да устои на църквата? Това е когато обещанието, което даде на църквата, че аз вече предадох града в ръката ти. Значи те още не само не са почнали да вървят около Ерихон, не само не са минали 7 дни с по една обиколка и на 7 още, не само, че дори не знаят, че ще го правят това, не само, че не е строил певците и музикантите и тръбачите, нищо още не е станало, но градът е вече предаден в ръката ти. Обиколката около града е само времето, в което Бог ни взима от състоянието, в което сме, за да ни доведе до състоянието, в което трябва да бъдем. От състоянието на изплашени, защото града е затворен пред нас и никой не влиза в него и никой не излиза в него, до състоянието, в което той вече предаде града в ръката ни. Бог няма нужда от 7 дни. Той няма нужда от 13 обиколки около Ерихон. Няма нужда от тръбите, няма нужда от никой, за да превземе града. Но ние имаме нужда да бъдем доведени от състояние на неверие, от обещанието до реализацията, изпълнението на обещанието. Тази вечер, може би стоиш пред Ерихон. Може би вратата в твоя живот е затворена, никой не влиза и никой не излиза. Но Словото Господне е все още, като казва, ето аз предадох града в ръката ти. Приеми го тази вечер. Приеми го тази вечер. Бог предаде града в ръката ти. Я един малко по-познат текст. Обичате ли тази вечер? Псалом 23. Нека да видим дали наистина Бог работи с обещания. Кой ще го цитира? Господ е пастир мой. Обещание. На зелени пазбища успокоява обещание. При тихи води ме завежда обещание. Освежава душата ми обещание. Води ме през прави пътеки заради името си обещание. Да, и в долината на мрачната сянка, ако хора, няма да се оплаша от зло. Обещание. Защо? Защото ти си с мене. Обещание. Те ме утешават. Обещание. Приготвяш пред мен трапеза в присъствието на неприятелите ми. Обещание. Имаш ли неприятели тая вечер? Имаш ли духовни неприятели? Изглежда ли, като че ли цялата сила на поднебесната се устремила точно против твоя живот? Той казва, приготвяш пред мен трапеза в присъствието на неприятелите ми и аз го приемам и го вярвам като обещание. Ако той го е казал на Давид и го казва на теб и на мен тази вечер, той може да го направи отново. Помазал се с миро голата ми, обещание. Чашата ми се прилива, обещание. Наистина благост и милост ще ме следват, обещание. През всичките дни на живота ми, обещание. Това означава, че няма празен ден. Нямаш ден ваканционен от Бога. През всичките дни на живота му, неговата благост и милост, дори да не ги чувстваш, дори да не ги виждаш. Единственото нещо, което трябва да направиш, да се обърнеш, е, защото те следват и са точно там. Неговата благост и милост. Дори ако стигнеш до стените на Ерихон, дори ако се удариш в стените на Ерихон, спри за малко, изчакай, неговата благост и милост те следва. Дори ако се грешиш, дори ако паднеш, спри за малко, неговата благост и милост те следват. Обещание, от което той не може да се отрече, защото верен остава при всичките дни на живота ми. И накрая, и аз ще живея завинаги в дома Господен. Халелуя! Не ни трябва обещаната земя, ако ние ще живеем завинаги в дома Господен. Деяния апостолски, 2 глава. Първа глава смислих. Някой да цитира. И ще приемете сила, когато дойде върху вас обещание Святи Дух. Нали той го обеща? 17 глава на Йоан. Обещанието. Отиват в Йерусалим. Молят се. Между другото, предполага се, че не са били 120. Ако четете внимателно, 120 са споменати малко по-късно в текста. Изглежда като че ли в горницата имало само 12, защото горницата първо не е била толкова голяма, второ не е можела да побере 120 човека за 10 дена и трето, надали те са можели да живеят там 10 дена, 120 човека. Така или иначе, ние го вярвам, че 120, ако словото казва, че 120, 120, но ако четем текста внимателно, изглежда като че ли са били само 12 с жените, затова и жените са споменати. Без значение. Стоят. Колко дена чакат там? Какво чакат? Обещанието. Обещание Святи Дух. И на 10-ия ден,
на деня на 50-лицата, с определителен член, защото става въпрос точно за еврейския празник, за един определен ден, за една определена 50-лица. 50-лицата не се повтаря. Крещението със Святия Дух се повтаря. Но изливането на Святия Дух върху църквата не се повтаря. Той вече тук няма нужда да бъде изливан по 20 пъти. Няма да има нова 50-лица. Дали много хора и млади проповедници проповядват, също съм млад проповедник. И аз съм проповядал за нова 50-лица, но словото не ни говори, че ще има повторение на 50-лица. По-скоро ние трябва да се завърнем към старата 50-лица. Трябва да се завърнем към истинската 50-лица. Не нова 50-лица, за съжаление няма такава доктрина. Без значение, продължаваме нататък. И в деня на 50-лицата, там са събрани толкова много хора. Те там ще служат пред Бога. Църквата се моли. И в един момент нищо не се случва. Петър се обръща и казва, какво става тук, имаше обещание, обаче нещо, нещата не стават както трябва. Така ли стана? Сигурни ли сте? Откъде сте сигурни? Ах, Словото. Сигурни сте, защото и ние приехме Святия Дух. Има много неща в Словото, в които са в Словото и ние не сме чак толкова сигурни. Нали, да не започнем да говорим за динозаврите и така нататък. Не сме много сигурни. Има неща, които не сме чак толкова сигурни. Но в едно нещо, ако в нищо друго не съм сигурен, в няколко неща съм сигурен. Първо, Бог спаси душата ми преди 19 години, ей там отзад. Второ, Бог ми освети, трето, Бог ме кръсти със Светия Дух, 7 дни по-късно и аз говорих езици. И онези, които все още искат да проповядват, че има кръщение в Библията, без говорене на езици, са дошли малко късно да ми го кажат. Когато се започне да се говори в 50-те църкви вече за кръщение със Святия Дух и то задължително с белега да говори на езици, много хора започват да стават нервни, защото не са получили обещанието. Ние сме сигурни, че това стане на деня на 50-ницата, защото Петър стане проповядва, че това ще бъде и на следващите поколения, на децата ви, и на внуците ви, и на всички поколения, които следват. И ние получихме Святия Дух. Тук могат десетки хора да станат така. Аз получих през 931 коя година, 41 коя година, 50 коя година, 60 коя година, 70 коя година, 80 коя година, 90 и 2000 година, в началото на 21 век. Ние все още можем да получаваме Святия Дух с белега, говорен език. Затова знам, че това, което Словото казва, е истина. Нали ви казахме тази сутрин? Ние не просто говорим на езици. Ние говорим на историята. Ние говорим историята, говорим тайни на Бога. Знаете ли, че никой не може да говори тайни на Бога, освен чрез кръщението Святия Дух? Земните царе и президенти не могат да говорят тайни на Бога. Църквата може да говори тайни на Бога. Нека да видим за обещанието на Святия Дух. Втора глава, на 50-те ученичета в горниците бяха кръстени със Святия Дух. И ние знаем това, защото обещанието продължава. 8 глава, 5 стих, 8 години след 50-ница. Вярващите в Самария бяха кръстени със Святия Дух. И те бяха, между другото, полуизичници, защото евреите не смятаха самарианите за пълни евреи. Те бяха примесени в генеалогията си, в родословията си, родословията им изгубени по време на вавилонското робство. Така че те ги смятат за нечисти. Само че ние знаем, и между другото за Самария и за кръщен Святия Дух е толкова велико свидетелство, защото онези, които бяха отхвърлени от хората, Словото се казва в 4 глава на Йоан, че Исус трябваше да мине през Самария. Трябваше, така се казва. Трябваше. Беше задължен да мине през Самария, когато се срещна с самарянката. Всъщност Исус не трябваше да мине през Самария. Православните ортодоксалните юдеи пътуват извън Самария, заобикалят Самария, за да не минават през Самария. Се казва, че Словото казва, че Исус трябваше да мине в Самария. Защо? Защото отиде там, говори с една жена, изяви из живота и всъщност той говори само за едно нещо, за съпрузът ти, а тя отиде и проповядва на града Самария и каза, елате да видите пророк, който ми каза всичко. Той ни каза всичко, каза точно това, което трябва да каже. Така пише, поне аз така го чета. Какво става в 8 глава на Деяния на апостолски? Пророкът отива там, евангелизаторът Филип отива там със силата на Святия Дух. И присъствието на Святия Дух е толкова силно, че докато им проповядат, те се кръщават със Святия Дух. До такава степен обещанието действа, че апостолите не могат да направят нищо. Значи те не могат да спрат, не могат да контролират обещанието. Защото то отива и върху самаряните. Това е 8 години след 50-те. Защо? Защото Петър стана и каза, това е обещанието. Цитира пророчеството на Юел и каза, за това ви говори пророка. Ето го изпълнено. И нямаше нужда да им каза повече, защото там се изброяват 14 или 15 националности, които се казва и чуеха ги да говорят на техните езици за великите Божии дела. Нямаше нужда от повече свидетелство. Самото изливане на обещанието беше достатъчно. Но обещанието продължава. Ние сме хората, народът на обещанието. Църквата е народа и хората на обещанието. 10-та глава. Корнилиевия дом. Знаете цялата история, няма да ви казвам отново. Тук вече са истински езичници. Корнилия е римлянин.
Святия Дух пада върху тях, докато Божието Слово се проповядва. Те говорят и си са кръстени. Апостолите са отново объркани. Защото те мислеха, че обещанието е само за възстановяването на Израел. Само за израелените, само за ортодоксалните израелени. Ето, че обещанието идва върху самаряните, които те считат за изичници и за кучета. Ето, че идва върху изичниците. И обещанието не спира. 20 години след Пятидесетница. 19-та глава Павел проповяда и казва: приехте ли Святия Дух? Като повярвахте, така не сме дори чули за Святия Дух. Нека Бог да ни даде да проповядваме обещанието, не човешка мъдрост, не човешко знание, защото и днес и в нашата църква има хора, които дори не са чули за Святия Дух, не знаят за какво става дума. И нека Бог да ни даде сила да свидетелстваме точно за това обещание. Не е за много други. Нали, много е хубаво, че Бог те е изцелил. Много по-добре е, че Бог е спасил безсмъртната ти душа. Изцелението, чудото, финансовото благословение ще струва точно нищо в небето. Там ще се смятат големите чудеса, като спасението, освещението, кръщението, Святия Дух. Това са обещанията, за които говорим. И последно, в книгата Откровение, думата там се казва Маран Ата. Какво означава тая дума, която ние казваме на български Мараната? Какво означава думата Мараната? Откъде знаете, че означава Господи? Така сме го чували и това е традицията, ние сме за традицията. Всъщност, думата се предполага, че има арамейски происход, но не е използвано в никой от арамейски текстове, които познаваме. Значи, ние не знаем откъде идва тая дума. Дори тя няма актуален или буквален еврейски, тя не е еврит. Някакво наречие, някаква дума, която се използва, не знаем откъде идва. Не знаем какво означава. Значи, Господ, идея, думите за Господ на арамейски, в пешитата и на еврейски са съвсем други. Нали? Там има Адонай, знаете, Елохим, Мараната, нещо не се връзва. Сега, интересно е обаче нещо друго. Въпреки, че ние не знаем откъде идва тая дума, и въпреки, че не знаем какво означава, Йоан казва в Откровение: Мараната, дойди Господи Исусе. Господ иде. Тоест, дори, че ние не знаем какво означава тая дума, ранната църква взима една дума, която може би не означава нищо, може би дори те са се измислили или те са въдворили, както са въдворили рибния знак. И са казали, че за тях тази дума означава Господ иде. Защо? За да обозначат обещанието. Думите нямат никакво значение. Говоренето на езици не са важни без силата на обещанието. Разберете ли за какво става дума? Значи, това, което говорим на различни думи, се променя. Никой дори не знае какво означава думата Мараната. Но обещанието остава. Човешката мъдрост се променя. Мъдростта на Соломон може да е струва много днес. Всеки седмокласник може да ви разказва притчи, като притчите на Соломон, с голяма мъдрост. Но обещанието е, което има силата. Ерихон е паднал. Обещаната земя отдавна не е това, което е била. Стените на Ерихон ги няма. Даже онзи монумент с натрупаните камъни, монументът на обещанието, вече го няма. Не можем да го посетим, не знаем къде е бил. Въобще не знаем нищо за него. Но обещанието остава. И от книгата Битие до книгата Откровение, и от книгата Откровение до началото на 21 век, днес в Евангелска 50-та църква в Ямбол, ние можем да държим обещанието, че Святия Дух все още се дава с белия говорене на езици. Че Бог все още действа за църквата, че няма да ни остави, че няма да ни забрави. А че ако ранната църква е измислила дори тая дума Мараната, ние можем да я повторим с увереност, защото обещанието е, че Господ идва за теб и за мен. Както и пеем в песента, скоро, много скоро. Откъде знаете, че ще видите Господа? Защото Бог е дал обещание. Защото когато Бог се обещае, Той го прави с пълната сериозност да изпълни обещанието. Бог не говори празни думи. Той няма навик да прави обещания, които не смята да изпълни. Когато Бог направи обещание, Той не го прави, за да не накара да се почувстваме добре. Не го прави, за да просто да си кажем: ей, какъв велик Бог, Той е направил обещание. Той го прави, защото има всяко намерение да го изпълни. Кое е обещанието, което Бог е направил в живота? Аз съм дължен да те питам тази вечер. Защото ако Бог е направил обещание в живота ти, Той има всяко намерение да го изпълни. Всяко намерение да го изпълни. Каквото и да е обещанието, както и да се е обещал, Той има всяко намерение да изпълни обещанието. Някой ще каже: минали са години.
Молил съм се с месеци. Чакал съм, постил съм. И като че ли Бог не отговаря. Бог забавя, но не забравя. И това, което Той е казал, Той има всяко намерение да го изпълни. Мога да ви говоря още, ще спра точно тук. Нека у нея, които ще свирят с музикалните инструменти, да ми помогнат в този момент, а ние ще се молим. Защото въпреки, че аз съм свършил да кажа това, което имам да кажа, да, сега, ако обичате. Бог не е свършил с това, което има да направи. И спирам точно тук, защото тук вашето и моето внимание е пълно. Тук сме уверени, че когато Бог се обещае, Той е верен да го изпълни. В този момент ние имаме вярата в обещанието. От мястото, където е имало безверие, от мястото в пустинята, където сме били в безверие, там, където е нямало нищо, за да потвърди обещанието, освен облака и освен огнения стълб. До отворените води на реката Йордан. И тази вечер при Йордан ти не си сам. Защото Святия Дух е тук, за да изпълни обещание в твоя живот и в моя живот. Аз не знам какво е обещанието. Няма значение какво е обещанието. По-важно, значение има този, който се е обещал, а той верен остава. Всичко тук се променя, той не се мини. Тая вечер ще се молим. И то ще се молим с пълната увереност, че това, което Бог е обещал, той е верен и праведен да го направи. Бихте ли станали с мен тази вечер? Нека затворим очи в Божието присъствие. Нека наведем глави в Божието присъствие. Аз ще се моля за вас в следващите няколко минути. Молете се пред Бога. Искайте онези обещания, които Бог ви е дал да ги изпълни в живота ви. Даже се молете с тая молитва. Днес, утре и в третия ден. Днес, утре и в третия ден. Молете се Бог да потвърди обещанията в живота ви. Защото Словото говори към нас тази вечер. С тези думи от книгата Исус на Вие, осветете се, защото утре Бог ще извърши чудни дела. Велики Боже на обещанието, ние идваме пред Теб, защото Ти си се обещал. Ти си обещал в живота ни, Ти си обещал в историята. И ние идваме пред Теб, уповаващи на Твоята верност. Уповаващи на Твоята сила. На Твоята праведност и непроменимост. Тази вечер потвърждавай обещанията към Твоите люди. Потвърждавай обещанията към Твоите люди. Потвърждавай обещанията към Твоя народ. Ние стоим при Теб, за да получим обещанията, които си дал. Обещанията, които си дал чрез Твоето Слово и чрез Твоя Дух. Ние Те молим тази вечер да ни осветиш, за да можем да преминем на територията на обещаната земя и там да бъдем победители и побеждаващи. Ние Те молим, каквато и стена, какъвто и да е затворен град да издигнат пред нас. Тази вечер дай ни обещанието, че Ти идваш, за да водиш войската. Ти идваш, за да водиш битката. Ти идваш, за да изпълниш обещанието и да ни въведеш в обещаната земя. Без значение колко време е минало. Без значение колко време сме чакали. Без значение колко трудно и невъзможно изглежда обещанието, не идваме при Теб като Бог на обещанието, за който няма нищо невъзможно. Тази вечер, минавайки от сърце на сърце, от място на място, тук сред нас, Господи, потвърди обещанието. Дай ни да го видим в реалност и започни да го изпълваш в живота ни, в името на Исус Христос.
В името на Исус Христос. В името на Исус Христос. Ние се молим за всеки един на това място с нужда в Твоето тяло. Ако имаш нужда в Твоето тяло, дигни ръце към небето. В името на Исус Христос назарение сега всяка болка, всяка болест, всеки вирус, всяка инфекция, всеки тумор и всяко раково заболяване трябва да напусне тялото на вярващия сега заради обещанието в името на Исус Христос и божествено изцерение да заема тяхното място. Всяка нужда. Всяка нужда да бъде снабдена от Твоето богатство в слава. Защото Ти си Бог на обещанието. Днес, утре и в третия ден. Днес, утре и в третия ден. Благославяй семейства. В името на Исус Христос. И онези, за които сме се молили толкова дълго, подари ги на царството. Ние се застъпваме за техните безсмъртни човешки души. И тази вечер отново казваме, Господи, Ти си обещал, че ще ги спасиш. Ти си обещал, че ще ги доведеш в Твоя дом. Ти си обещал, че ще ги изпълниш със Святия Дух с белия говорен езици. Ние се застъпваме за тях. Не толкова на базата на нашите думи, но заради Твоето обещание. Ти си се обещал. Тази вечер ние казваме, Боже, поне си праведен и си Бог на обещанието. Изпълни обещанието в живота си. Изпълни обещанието в живота си. Тази вечер приеми Божието обещание. Приеми Божието обещание. Приеми Божието обещание в живота. В името на Исус Христос. В името на Исус Христос. В името на Исус Христос. Алелуя, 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 алелуя. Алелуя. Нека продължим се молим само още няколко минути. Нека оставим Бог да работи в живота, в душите и в умовете ни. Имаме нужда от тази трансформация. За да доживеем до разбирането, че не сме народ без обещание. Че сам Бог се е обещал в живота ни. Първо царе 7 глава, 10 стих казва това и с това ще завършим. Защото, когато принасяше Самуил все изгарянето, понеже филистимците се приближиха да се бият с Израел в същия ден, Господ гръмна със силен гръм върху филистимците и ги смути. И те станаха поразени пред Израиля. Израилевите мъже излязоха от масвата, гониха филистимците и поразяваха ги до под Ветхар. Тогава Самуил взе един камък да го постави между масва и сен и нарече го Евенезер. Евенезер. Като казваше, до тук не помогна Господ. До тук не помогна Господ. Няма нужда да ви проповядам повече. Вие знаете добре къде е вашият Евенезер. И ако до тук не помогна Господ, той има намерение да го направи и занапред. Да можем да поставяме такива монументи на свидетелството ли на верността на Бога и обещанието на Бога. И да предадем на едно следващо поколение, че до тук не помогна Господ. Обърни се наляво надясно, кажи някой от теб. До тук не помогна Господ.